Здравейте, уважаеми зрители, във времето на предаването Питай БНТ. Днес то е по-ограничено заради финалите на турнира на УЕФА Лига Европа, които ще се играят тази вечер, но все пак ще зададем повечето от въпросите ви, надявам се, по темата, която е в полезрението ни в следващите минути. Вече знаете за прекия ни телефон. Обаждайте се с въпросите си. На линия сме до 21.30, 02.814.21.11. Питайте. Нали знаете, няма как да получите отговор на въпрос, който не сте задали. Започваме ето как. Информационни табели, мантинели и легнали полицаи. Колко ефективни са методите за намаляване на скоростта по пътищата у нас? В рубриката накратко казано, как успешно да се рекламираме в социалните мрежи. Задавайте вашите въпроси на pitay@bnt.bg, на страницата на предаването във Facebook Питай БНТ или на пряката ни телефонна линия 02-814-2111. Освен по телефона, с нас може да се свържете и чрез Facebook страницата на предаването Питай БНТ. Потребителите на социалната мрежа сега могат да ни гледат наживо и чрез лайвстрима там. Въпросите си може да оставяте и като коментари. Започваме по темата за това. Дали и колко са ефективни методите за намаляване на скоростта и дали легналите полицаи, да речем, са необходимост или пречка за ходовата част на автомобилите. В студиото при нас са инженер Десислава Пълнова от Агенция Пътна инфраструктура, инженер Иван Табаков от Държавна агенция Безопасност на движението по пътищата и инженер Емилиян Георгиев от Столичната община. Добър вечер, господа. Добър вечер, госпожо. Темата около COVID вече една година вълнува зрителите ни. Непрестанно получаваме въпроси по тази тема. Тази вечер обаче решихме да направим завой, дано да не попадне в дупка или да стигнем до легнал полицай, но искаме да отговорим на въпросите на хората. Има впрочем и по тази тема за легналите полицаи твърде много въпроси, до някъде очудващо за мен. За да отговорим на хората, как е решен въпроса с легналите полицаи в другите държави? Решен ли е въобще? И така, да започваме този разговор. Инженер Пълнова, вие сте. Има различни елементи, които карат шофьорите да намаляват инстинктивно скоростта си на движение, като легналите полицаи или, иначе казано, изкуствените неравности са един от тези методи. Като цяло има различни методи, които са познати както в Европа, така и у нас, чрез изграждане на изкуствени острови, които оптично да стеснят лентите за движение, чрез оптични маркировки, чрез изграждане на малки кръгови кръстовища. И всички тези елементи се изграждат с цел да накарат водачите да намалят скоростта си. Не само у нас, а навсякъде. Не само у нас, разбира се. Добре, защото понякога сме склонни да казваме, това само в България може да се случи. Не. Така, започвам с зрителските въпроси. Толкова са много, че бързам да ви задам, ето, например, на Цветомир Антов. Уважаемо предаване, моля за отговор. Колко дълъг е животът на легналите полицаи и колко често би трябвало да се подменят? Не вярвам, те да изискват много скъп материал и време за направата им. Материалът, който се изграждат, е този, от който е изграден на самия път или самата улица. Тоест най-често от асфалт. И гаранционният срок на една такава изкуствена неравност е колкото е и гаранционният срок на самата настилка на улицата. Те не се разрушават по-бързо, ако са изпълнени по всички технически правила. Както и пътищата не трябва да се разрушават по-бързо, обаче някой път на следващата година и пак дупка. Но, казвате, от асфалт. Понеже съм виждала и пластмасови, виждала съм и въжени, легнали полицаи. Да, има и от каучук, от полиуретан, най-различни. Те са регламентирани в нормативната уредба. Въпрос е избор на съответния проектант, когато проектира тези съоръжения, от какъв материал ще бъде изграден. Въпрос на решение на самата община. Така ли? Да, и на общината или на проектанта, който проектира изкуствената неравност. Добре, да задам и на вас, инженера Георгиев, един въпрос от Арнаут Василев. Един с един няма равен легнал полицай на външен вид. Къде можем да видим какви трябва да бъдат точно и трябва ли да бъдат въобще? Има ли уредба? Има уредба. Разбира се, че има уредба.
Наредба 2 от... Защо тук са толкова различни? В тази уредба ясно... Във времето тази уредба е променена многократно. Актуалната версия, към която към момента се придържа практиката у нас, е обнародвана с Държавен вестник, брой 32 от 2015 година, която държи сметка за тяхната дължина, ширина, максимална височина, преход от равността на настилката до максималната височина на повдигната. Ами защо тогава всички са наистина толкова различни? Ето човека казва един с един, няма еднакъв. Ако има наредба, защо не се спазва тази наредба? Различните технологии предполагат различни решения. В времето те са били по различен начин внедрени. Има повдигнати пешеходни пътеки, изкуствени неравности, които отговарят на други изисквания. Един въпрос дойде преди малко на нашата фейсбук стена от Хинко Радков. Искам да попитам, в градски условия предвидени ли са трасета, на които няма изградени изкуствени неравности? Причината да има такива трасета е, за да може линейките, които извозват хора в нужда, да не преминават през подобни препятствия, понеже при преминаването болния подскача и с това може да се увреди неговото състояние. Госпожо Пълнова. В градски условия изкуствените неравности са предвидени да се изграждат предимно като пешеходни пътеки. Има, разбира се, по новото класифициране на уличната мрежа, има улици, на които не е предвидено изграждане на такъв тип изкуствени неравности. Но кадастралните планове към момента са приведени към старата класификация. Добре, имаме зрител на телефона. Добър вечер, вие сте в ефир. Добър вечер, Мир. Да. А? Да, слушаме вие, ви чуваме добре. Говорете, задайте се. Първо въпрос ми е към инженерите, дето сте при вас, като се сложи спящ полицай, така наречения. Колко е времето, за да се маркира отгоре, че има спящ полицай? В какъв смисъл колко е времето? Защото ето днеска, примерно в град Симитли, имаше с спящ полицай, дето не е маркиран, че е спящ полицай и колата... Ага, те са го сложили скоро и не е маркиран. Да, точно да. Точно така, няма нито знак. Разбрах ви, няма знак, така ли? Снимайте, моля ви, мястото, където е в Симитли. Ще изпратим и екип да провери колко е времето наистина, ако е сложен, кога трябва да бъде маркиран. Когато се изгради изкуствена равност, тя трябва да бъде маркирана веднага. Не може да бъде пусто движението преди да бъде маркирана. Едно от най-важните неща за изкуствените неравности е те да бъдат видими от водачите. Затова и в спомената вече наредба има изискване, където има изкуствена неравност, тя да бъде осветена. Това е едно от най-важните неща, тъй като в дадена ситуация може да се окаже, че тази изкуствена неравност няма да подобри безопасността на съответната улица, ще доведе до съвсем обратен ефект. А много от шофьорите, които сега ще видите и във въпросите, се оплакват, че пък се чупят колите им. Въпрос от Велин Ангелов. Моля, обърнете внимание на отговорните институции. Кога в България ще има нормална хоризонтална и вертикална маркировка? Кога ще маркират с боя пътищата и поставят колчета с светлоотразители? До кога ще караме като слепи, особено при слаба видимост? До кога животът ни ще е заложен на карта? Всички първокласни пътища нямат никаква маркировка. Преди 4-5 години на пътя Белово-Пазарджик бяха поставени въпросните колчета. Защо не се продължи това начало? Кой ще отговори? Аз. Добре, заповядайте. Като представител на Агенция пътна инфраструктура, все пак републиканската пътна мрежа е към нас. През изминалата година са вложени средства в размер на 4 пъти повече от предходната година или на 6 пъти повече от 2018 година. През 2020 година са маркирани, грубо казано, около 1500 км пътища, като ние стопанисваме около 20 000 км пътища. Тоест, поетапно вървиме към едно премаркиране и нали, подобряване на условията на маркировките, като този процес обаче съответно е спрямо финансов ресурс. И то да не е толкова пък бавно, защото то тъкмо маркирате едното, то другото вече се е изтрило. Нали, ако трябва да си говорим истината. Благо Димитров, въпрос във Фейсбук дойде.
Не знам дали някой контролира параметрите на изкуствените неравности по пътищата, но според мен най-добрите са тези, които са широки, с пешеходна пътека отгоре. Пластмасовите са по-гадни от повечето импровизирани неравности. Трябва да ги преминаваш 2-3 км в час на полусъединител и постоянно да се ослушваш дали няма да изранчи нещо по автомобила, въпреки нищожно ниската скорост. Това е по-скоро коментар на нашия зрител. А въпрос от Йордан Христов. Имам въпрос към Столична община. На Борис, явно цар Борис София, който е павиран, има легнали полицаи, които са просто надигнати като гърбици павета. Те са без никаква маркировка. Аз всеки ден минавам оттам и всеки ден по-скоро плувам, а не шофирам. Няма 50 метра равен път там. Има ли план за отправяне на този булевард? Да, има такъв план. Предстои в близко бъдеще да бъде разработен инвестиционен проект и вследствие на което да бъде възложено и изпълнението. Колко е близко това бъдеще? В зависимост от наличния финансов ресурс и целеви средства. Добре, ние получихме един сигнал от Русенска област, където разбрахме, че през някои села там буквално прехвърчат коли, а местните хора са силно притеснени за живота си. Каква е ситуацията там и какво отговарят от общината, ще разберем от репортажа на колегите от телевизионния център на БНТ в Русе. През град Сливополе преминава главния път, който свързва Русе с Силистра. И хората, които живеят тук, казват, че се притесняват да прекосяват улицата, защото е опасно. Много често шофьорите забравят, че има ограничение на скоростта. Движението е много, не ще да спрат, да сложат лек да полицай по-хубаво. Трябва да има. Ами защото много коли върват. Основен, главен път е Русе Силистра. Ще бъде решение, ще има ефект. Но колко време ще се задържи? Кметът на община Сливополе Валентин Атанасов каза, че има 7-8 отсечки в региона, по които шофьори редовно превишавали скоростта. А причината е, че голяма част от общинската инфраструктура е обновена. И в един момент се оказало, че това носи и негативи. И там, където има добре подготвени пътища, стават места за ралита. Отсечките между Ряхово-Сливополе, Ряхово-Бабово, Голямо малко Врано, Борисово Делник, Борисово Кошарна. Какво да ви кажа? Това са едни нови пътища. Пътища, които са с хоризонтална маркировка, с вертикална маркировка, но водачите на моторни превозни средства, моля да бъда извинен, не спазват закона за движение по пътищата. Проблема идва в населените места с ограниченията на скоростта, които не се спазват. И става проблем. Проблем и за хора, и за животни, и за другите автомобили. Затова и хората в населените места настояват залегнали полицаи, за да се ограничи опасността от произшествия. Но това трябва да е съобразено и с закона за движение по пътищата. И се решава от специално сформирана общинска комисия по безопасност на движението, в която влизат различни специалисти. Един легнал полицай е някъде 7-8 хиляди лева с изработването на проекта и така нататък и самото изпълнение. Трябва да правим само полицай. Няма как да стане. Там, където е необходимо, приоритетно ще се сложат. Първите места, за които вече има проект да се сложи легнал полицай, са входът и изходът на град Сливополе. Да, не е нещо, което не сте виждали. Вие обаче имаме зрител на телефона. Нека да не го караме да чака. Добър вечер, вие сте в ефир. Кажете. Добър вечер, Гошо Владимиров от Перник. Здравейте. Искам да ви попитам, значи, мисля, че стандарта, казали сте го преди това, но аз не успях да го чуя. Мисля, че стандарта беше 4 метра и 30 дължина на легналия полицай. И ако евентуално не е спазено това нещо, може ли да се търси обезщетение за повреда в колата и от кого? Защото легнали полицаи си слагат вече кой както си иска. Особено ако тръгнете по южната дъга на околовръстното. Имате право, господине. Не на околовръстното, а на панорамния път, извинявайте, за София. Да, да. Благодаря ви. Въпрос абсолютно резонен. Инженер Георгиев, може би ще може да отговорите. Конкретните сигнали ще бъдат проверени от постоянната комисия по организация безопасност на движението към Столична община, в която
има представители на направление обществено строителство, направление транспорт и други заинтересовани ведомства, след което при наличие на такива нередности, които зрителят цитира, също, евентуално ще бъдат възложени проектиране на повдигнатите неравности, които той цитира. При получаване на положително становище от постоянната комисия, следващата стъпка е да бъдат разгледани проектите. Леле, колко стъпки, честно да ви кажа. Стъпка, стъпка, значи първо са дадени едни пари за да се направи, после да се демонтира и после нови пари за да се направи нов легнал по лице. Аз ви обясних процедурата, ако евентуално има такова нещо. Конкретния сигнал съм го записал и ще го проверим. Добре, защото до 8000 лева може да струва един легнал полицай. Не са малко пари, за да си го монтираме и да монтираме. Вижте сега, тази цена, която вие цитирахте във вашия репортаж, е много относителна. Тук, за да се изгради един повдигнат полицай, както казвате, изкуствена неравност, е по-правният термин, държиме сметка, особено в градска среда, за околното застрояване, от начина на отводняване, наличните мрежи, които преминават оттам и така нататък. Понеже човек, който се обади преди малко, каза, всеки си строи където си иска, пък имаме и други такива въпроси. Нямате ли и вие такова усещане? Вероятно карате кола. Шофирам, да. Имате ли усещане, че всеки е сложил някъде неравност, изкуствено повдигната, както вие наричате? Не. Не. Добре. Не. Има въпрос към инженер Паунова от Траян Величков. Мен ме интересува, кой е отговорен за изпочипените табели по магистралите и пътищата между градовете и селата и кой трябва да ги ремонтира и постави отново по местата им? Ако се касае за републиканската пътна мрежа, отговорната институция е Агенция Пътна инфраструктура. Представител, на която сте вие? Именно. Ние сме отговорни за подмяната на пътните знаци, когато се констатира, че те са нарушени, когато са изпотрошени. Но често пътните знаци стават обекти на вандализъм. И не са рядкост случаите, в които дори съвсем наскоро имаше случаи, в който 20 пътни знака току-що поставени бяха откраднати и впоследствие намерени в двор на къща. Това така... имате предвид, като казвате вандализъм. Някой ги взима заради материала. Да. А наказания? Като ги намерихте в къщата, после какво после? Наказания ние не налагаме. Наказания има друга институция, която налага. Добре, вие сте отговорни. Кога в България ще има единна маркировка, единна система на табелите, така че всички табели да изглеждат еднакво? Надяваме вие ли ще отговорите? Ако мога аз да кажа. Разбира се, да заповядайте. България има такава система, има стандарти, на които отговарят пътните знаци. Те са и на база Виенската конвенция от 1968 година. Повечето европейски държави са подписали конвенциите навсякъде. Символите, шрифтовете са еднакви. Така че има такава система и не е проблема на нормативната уредба. Проблема е по-скоро спазването на нормативната уредба. Двоязични табели имах предвид, еднакво изглеждащи въобще табели. Всяко село си е надписано. Ние понеже много пътуваме из страната и да ви кажа, виждали сме... Ами това е въпрос на, как да кажа, неспазване и липса на контрол от съответния стопани на пътя, най-често общините. Съответната община. Добре, Наташа Лозанова от Лозаново. В първата къща... В нашето село вече втори път се врязва кола. Добре, че само в двора, та не уби човек. Хората от къщата изляха един легнал полицай на улицата, но от общината дойдоха и го махнаха, понеже не бил по стандарт. Ама не ни монтират нов. Какво да направят, за да защитят в крайна сметка себе си и къщата? Би трябвало да подадат сигнал до общината. Лично за мен общината е извършила правилното. Не може всеки където реши да изгражда каквото си реши. Има си стандарти. Преди малко човека цитира цифри. Да, дължината на изкуствената неравност е 4,5 метра с височина 7,5 см, което не е проблем за нито един автомобил. Mm-hmm. Всичко, което чупи колите, означава, че не е по стандарт. А конкретно за този проблем би трябвало общината да си свърши работата, да направи, ако няма експерти в самата община, да наеме такива и да направи оценка и да прецени нуждата от изграждане на изкуствена неравност или от някакво друго съоръжение, което да предпази къщата.
Добре, извинявайте, че ви прехвърлям отново в София, обаче въпроса за височината. Сега ще ви задам един въпрос. Дойде от Валентина Бахчеванова. Няма шофьор в София, който да не е минавал през легналия полицай пред Българското национално радио. Това е някакъв абсурд и не се знае кой по какъв стандарт го е излял там. Кога ще бъде поправено това недоразумение? Към настоящия момент повдигнатата пешеходна пътека там действително е с размери, които отговарят на преди обнародването на наредбата. Повдигнатата пешеходна пътека ще бъде коригирана съвсем скоро. В действителност в София към настоящия момент имаме 1139 пешеходни пътеки тип зебра, като 386 от тях са повдигнати. 288 са осветени. Предстои в съвсем скоро да бъдат осветени още 106. Към миналата година ние сме ремонтирали и свели и превели спрямо нормативните изисквания 90 броя повдигнати пешеходни пътеки. Добре, дайте да видим обаче какво мислят хората, дали са доволни. Нали това е най-важно? Да. Хората да са доволни. Нека да видим с какво се сблъскват ежедневно шофьорите в нашата столица. Нашият репортер Теодора Лапшова пита хората, според тях легналите полицаи решение ли са на проблема с високата скорост? Вижте. Според вас легналите полицаи помагат ли за отбиване на скоростта? Естествено. А чупат ли колите? Случвало ли ви си? Значи на някои места има, които са на по-високо ниво и ако си с по-голяма скорост, нормално нещо да закачиш отдолу. Иначе не е нормално, всичко е нормално. Направени са професионално общо взето. В по-малките градчета е проблем, защото там са малко селскаче. Само иначе тук в София, в големите градове, няма никакви проблеми. Мисля, че са полезни и за намаляне на инцидентите, сега да не са прекалено високи. Но трябва да са и с правилна маркировка, за да сайта отразителна маркировка, за да се виждат отдалече. Чупат колите на хората, които карат прекалено бързо през тях. Така че да, би трябвало да помагат. Нали, но е въпрос на лично разбиране колко бързо можеш да минеш. Проблема с чупещите коли легнали полицаи, че много от тях са много зле маркирани, както всъщност маркировката по пътищата ни е изключително лошо състояние. Вижте как са направени в помощ, ако са направени нормално. Аз самия карам кола и съм пешеходец и знам. Има и такива, които се правят набързо и ако няма знак да обозначи, колата се чупи. Аз съм професионален шофьор, така че винаги се неудобства. Поне за нас стена. Слънчев бряг, ходете да видите от един и другия край са 50. Ако на вас ви е приятно да се возите на такъв автобус, ходете да видите как е. 50 спящи полицаи от един и другия край. Продължавам с зрителските въпроси. Ваня Христова от АПИ. Колко често минават на проверка за табели и мантинели и други ограничители на скоростта? Съгласно закона за пътища се извършват регулярни проверки на пътната инфраструктура, като за различните класове пътища се извършват с различна периодичност. Но освен нашите проверки, ние не можем в реално време да следиме дали някъде се е случила дупка, дали някъде е изчезнал пътен знак, така че много разчитаме и на сигналите на гражданите точно за тези проблеми. Винаги съм се питала дали това наистина означение, кой трябва да се обади да каже, че има проблем или вие сте. Няма значение кой се обажда, въпросът е да се сигнализира при даден проблем. Някой да се обади. Мога само да допълня относно сигналите. В новия закон за пътищата има предвидена такава мярка, изграждане на електронна платформа за подаване сигнали от гражданите, което изключително много ще ги улесни в подаването на сигналите, а освен това ще улесни администрациите, които управляват пътя, защото всички сигнали ще идват автоматично до тях и няма така да има губене на време в обработка на сигнали, подаване, губене на времето на хората. Няма гражданите да се чудят сигнала сега дали е до правилната институция или не е до правилната институция. Да, имаше и един такъв въпрос. Нямаме време, съжаление, да го намеря. На кой телефон хората се обаждат? На кой мейл да пишат сега, когато видят някаква нередност, свързана с полегнал полицай, с табела или неравност на пътя? Зависи, ако е в рамките на населеното място и до съответната община. Ако е извън населено място на републикански път е до агенция пътна инфраструктура, ако е до общински път, пак е отговорна съответната община.
Дано да запомниха нашите зрители. Ако е в границите на Столична община, има изграден контактен център, в който могат да опишат детайлно сигнала, да дадат локация, евентуални контакти за обратна връзка и Има къде хората да ви потърсят, макар че не сте една и две институции. Малко така объркване има, но който иска може да намери начин. Благодаря ви много за това гостуване. Останаха около 2 листа въпроси. Това ще ми даде повод да ви покани отново в студиото. Това беше всичко от мен и екипа на Питай БНТ днес. Ако времето тук е ограничено, знаете, че в социалните мрежи не е така. Може да ни последвате във Facebook и там да си прекарваме достатъчно време заедно. Четем всеки един от въпросите и сигналите ви. Не винаги можем да изпълним всички желания, но се стараем най-наболелите да намират място в предаването всеки четвъртък в 21 часа. Благодаря ви, че споделяте времето си с БНТ. Довиждане!